Добро утро! Студено е тази сутрин. Температурите в страната са предимно между 1 и 6 градуса. В София в този час е около 2 градуса. Очаквани предимно слънчево време днес с малко повече облаци над крайните западни райони. Максималните стойности ще бъдат между 15 и 20 градуса. В София след обед 18 градуса. Слънчево време и в планините с слаб източен вятър. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 12 градуса, на 2000 метра 8 градуса. През следващите дни времето ще се задържи предимно слънчево. Повече облаци се очакват в края на работната седмица. Минималните температури ще бъдат предимно между 0 и 5 градуса, а дневните стойности ще достигат 20-22 градуса. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас.